диджей Дидо и днеска заедно с моите приятели от празнична агенция Озони и колегите от ресторант Ниагара сме готови за поредното мега луксозно сватбено тържество. И вече всичко е готово вътре, чакаме младоженците и техните гости да дойдат. Искам да ви кажа, че ви предстои един луксозен купон в един много добър вариант. Не много хора, но качествени, така че насладете се на това видео, което ще направим за вас. Айде, идвайте да видим какво става. Днеска сме на едно много хубаво семпл сватбено събитие. Нещо, което е много добро решение в тесен кръг да си направиш един хубав купон. Намираме се в ресторант Лозенец, Ниагара Лозенец. Вие тук с мен виждате масата на всички хора. Интересно е, че тук няма отделни маси, има една обща маса и е перфектно украсен от всички колеги, които си се погрижили с това нещо от ресторанта. Ще ви държа в течение, надявам се стане готин купон и да видите някои хубави моменти от това видео. Обичам ви! You got me thinking about the same thing. Oh, I still care. Добре, супер! Така като гледаме, наистина жената ще си командва вкъщи, така че спокойно. Всички гости, младоженците капват, музиката леко тихичка, както виждате, доста сериозен купон се развихля. Ето тук може да видите по дансия. Много е готино, много е вкусно яденето, много сериозно специално внимание. Изключително голям професионализъм имат колегите от Ниагара Лозенец и това създава една много приятна обстановка. Храната е много вкусна, всичко е подредено много добре, изпипано и даже и последния детайл. Така че аз това, което мога да кажа, че също горещо препоръчвам, ако имате желание да използвате някои от тези вериги. Наистина са много качествени. Малко ще започваме отново купона. Както виждате, чакам само да свършим с храната. Аз тук си боцкам някакви неща лекичко така и след малко ще видим отново на дансия.
Ниагара на нашото слагане на тържество. И е много яко. Най-готиният диджей, много е казано, много ни харесва. Абсолютен купон. Много добро се получава. Да. Много се забавляваме. И пожелаваме на всички такова купони, такова тържество, като нашето. На всеки от такъв диджей. Готови ли са да пеем силно сега? Нека забравим враждите, цялата наша родина очаква деня с добро. Айде сега идва примерно всички заедно. Готови? 3, 2, 1, дигаме ръцете! Айде сега всички с всичка сила! Бог напази България! Силно! Бог дигнете ръце! Айде сега Бог да пази Сърбия! Бог да пази Сърбия! Хора, молете се! Силно, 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 силно! Бог да пази България! Хора, дигнете ръце! Бог да пази България! Сърбия, точно така! Сега правим крачка напред и ги прегръщаме без да ги мачкаме. Лекичко, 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 лекичко. Браво, браво! Сега всички пращате по Ансуров като на